Глава 89. Зората. Първи, кълна се в зората. Втори и в десетте нощи, от месеца за поклонение хадж. Трети и в четното, и в нечетното. Четвърти и в нощта, когато отминава. Пети, нима в това няма клетва за разумния. Шести, не видя ли ти как постъпи твоят повелител съдитите? Седми и сирамитите, имащи високи постройки. Осми подобни на които не бяха сътворени по земите. Девети и са самодяните, които изсичаха скалите в долината. Десети и с Фираон, владетеля на войските. Единадесети, които безчинстваха из селищата. Дванадесети и множеха в тях развалата. Тринадесети, тогава твоят повелител стовари върху тях бича на мъчението. Четиринадесети, наистина твоят повелител е в засада. Петнадесети, и ако неговият повелител го подложи на изпитание, като го почете и облагодетелства, човекът казва, моят повелител ме почете. 16. А ако го подложи на изпитание, като ограничи препитанието му, казва, моят повелител ме оскърби. 17. Ала не, вие не почитате сиръка. 18. И не подканвате да бъде нахранен нуждаещият се. 19. И изяждате наследството, дори ако е чуждо, с лакомия. 20. И обичате богатството с голяма любов. 21. Ала не, когато земята бъде стрита на прах. 22. И твоят повелител дойде с подредените в редици мелеикета. 23. И джехеннама бъде докаран в този ден. Човекът ще си спомни тогава, ала защо ще му е спомнянето. 24. Ще казва, о, да бях сторил от напред добрини заради моя, отваден, живот. 25. В този ден никой друг не ще измъчва, както той измъчва. 26. И никой друг не ще оковава, както той оковава. 27. О, душа успокоена! 28. Завърни се при твоя повелител доволстваща, заслужила благосклонност. 29. Влез с моите, благочестиви, раби. 30. Влез в моя дженет.